Диди, точно на време. Имаш подарък. Ама Коледа отдавна мина. Диди, с Кредисимо всеки ден е Коледа. С няколко клика на мобилното приложение заявяваш сумата, която ти е нужна и до минути получаваш пари. Ако искаш в сметката, ако искаш на каса. А сега всеки първи и седми Кредисимо до заплата е безлихвен. Толкова лесно. Бързо, лесно и удобно. Най-якото е, че можеш да се заявиш пари когато и където ти потрябва. На море, на планина, на бар. На фризьор. Навсякъде вече 10 години. Рожденникът празнува с томбола с яки предметни награди. Получаваш хем пари, хем подарък. Аз нали ви казах, че са номер 1? Супер! С Кредисимо всеки ден е Коледа. Чакай, че съм си харесала едни неща в мола. Диди, върни се, забрави си подаръка! 10 години пари на време. 10 години Кредисимо. Наистина са номер 1.